просто така, да, ножка. Нали? Вече мислили такова. Много интересно, като на английски учихме на четвърто ниво, там имаше текст за кратки точно. И най-смешно, този текст, нали, там се говори. От английски предоставя просто, но просто също рано. Първо, къде търсят красите? Кухнята в брашното, в фризера, в хладилника, в фурната. Да. Те са най-подходящите. А те няма кой Вчетените в България няма семейство, което има нещо, което има нещо. Дори да няма да го пробвали. Но всяко семейство има видео на едно. Да, всяко семейство има. Нашето долу. Като имаш слънчево затъмнение, как не стана тъмно? Не стана ли? Няма, стана много такова изкуствено, такова страшно, страховито стана. Все едно този филм Ама, с умрях, че Джим събота по Кери. това време просто видя въобще нашата. И разбрала нищо. Ставай, ставай! Ти италианците знали, нали, няма кучела, обаче съботка просто си били така, облачето ви. Ставай, Дудьо! Ама има, ние съвсем по друг начин, нали? Да. Така като неоново осветление, нали? За тези лампи. Студио Изкуствено осветление. Да, точно така, много гадно такова стана. И малко такова някакво страховите, действително, като студено второто стана пришествие, да. Стана студено, да. Студено. Хем свети, нали, хем такова от Кучето нищо не му стана, бе. Нали, ощазва, че животните се притесняват. животните. По-нервен, но Ма той беше, защото ние с напред вас, да си да. чакаме нещо. Кокошките трябва да си лягат. И аз вас двете изобщо не видя да си лягат. Ти къде кого ще си видяла? Ние двете сме. Вие двете изобщо не легнахте. Юмор. Пак съм тъп, че не разбирам. Ние сме патки, бе. Сега много се издигнахте, бе. Това е по-мисъл, аз мисля, че по-долу патка от кокошка. Патка съвсем тъпо ми звучи. И викаш, има по-хубаво от това на Коли. За стълба. Разбира се, обаче бъде всичко по-хубаво. Аз ви снимам вече. Вие ме критикувате, аз ви снимам. Коля, дали го знаеш он виц? Снимам ви. Сива си една жена, такова, не, един мъж разбра на друг мъж. Вика, ти знаеш хубаво било вчера, Томе, вика. Вечеря, пълна програма, нощен бар. Стара вица. Сякаш си Да. сутринта се събуждаш и $100 на нощното шкафчето леглото. И кой ти го разправя това, вика? Бе, жената. Стара виц, вики. Стара или? Какво е? Ама аз го фиксирах на... Стар виз, Вики, вече по $200 дава. Не са пълен с пясък. Ей, ставай. Къде е Горданчето? Горданчето, къде е? Гушкай го. Гушкай го. Гордан. Гушкай го, мамо. Гушкай го, Гордан, да? О, Гордан. Гушкай го долу. Това пък е конкуренция. Как е? Аз го снимам. Айде, Гоша. А на него дебелото дупено Къде е Пен? Къде е то? Гоша, аз не успявам да ти хвана, бе. Той като ти Няма нужда да кусиш тревата, бе. английски кучета за лов. Къде е ви? Къде е ви? Къде е топката? Топката дай бързо. Къде е топката? Галов, ти си в центъра на внимание в момента.